Здравейте, приятели на канала! Днес искам да ви предложа за продажба този 4-стаен апартамент. Изключителен, светъл, с прекрасна гледка, с 2 тоалетни. Имаме и коридор с гардероб, портманто. Това е всекидневната с обособен кухненски кът. Напълно оборудван и обзаведен. С камина. Гледката е невероятна. Апартаментът е разположен на 3-ти етаж. Има индивидуални партиди за ток и вода. Таксата за поддръжка е 10 евро на квадратна година. Включва ползване на интернет и телевизия. Така, тук е едната спалня. Изложението е на изток. Тази е малко по-голямата. С прекрасна гледка. Тук малко по-малка спалня с единично легло и гардероб. Също се излиза на балкон. Имаме 2 самостоятелни балкона. За повече информация може да се свържете с мен.